Здравейте! Това видео е второто подред, което е посветено на компанията Atomy и нейните продукти. И в частност, моята втора поръчка. Поръчала съм само 5 продукта и просто много бързичко ще ги покажа. Така, на първо място е хидрофилното масло, което още не съм пробвала. Освен само на ръката си, се да усетя един прекрасен аромат, който много ми напомня. Така изглежда маслото. Един прекрасен аромат, който много ми напомня на парфюма Амариш от Givenchy. Не знае защо. До сега снимах на руски език, затова малко съм още на руска вълна, извинете. До сега не знам защо така, но всеки един от продуктите на Atomy, в който има някакъв аромат, много ми напомня на известен парфюм. Ето този, например, продукт хидрофилното масло ми напомня страшно много на Амариш от Givenchy, както вече казах. А в миналото видео показах голямото шише крем за ръце, 300 мл. И казах и продължавам да твърдя, че неговият аромат, макар и много мек, има много силна препратка към аромата на Давидов Cool Water. Този сам най-първия дамски аромат. Много жив, плодов и в същото време има морски нотки. Който знае този аромат, може веднага да си спомни и да направи също тази връзка. Въпреки че в самия крем там ароматът е много мек. И тук също има една дълбочина в тези аромати. Те са повече живи, повече по-топли. По-топли и по-живи. И така. Хидрофилното масло. Аз вече отворих кутийката, но чай още не съм го пила. Да, това е чаят по R, който е много известен и е чай за зелен чай, чай за отслабване. На сайта пише, че един такъв пакет трябва да се разтвори в 500 мл гореща или топла вода. Може също така и в стайна температура там пише, но в студена вода не се разтваря добре. Така, отутре започвам да пия. Вътре са само 30 сашета, така че 30 сашета, ако се пия всеки ден, това е един месец. Произведено в Южна Корея. Един продукт, който открих още и започнах да ползвам още с откриването на самата кутия, открих и продукта Лутеин от Atomy. Когато избирах този продукт, когато го гледах на сайта, снимката остави едно лъжливо впечатление при мен, че това ще бъде някакъв по-голям продукт, по-голяма кутия, опаковка, но не, всъщност ето как изглежда. Малко нормално бурканче, пластмасово. Вътре има 90 капсули. То беше затворено ето така, плътно. И което беше интересно, малко ме очуди, вътре нямаше памук. Нямаше от тези капсули, или като понякога са малки пластмасови капсули, пълни с особен вид материал, който да абсорбира излишната влага, или като малки пакетчета. Нищо такова. Имаше просто найлон, леко намачкан и вкаран вътре, за да държи продукта тоест, за да държи капсулите надолу. Явно така. Мога да кажа, че капсулите се пият много лесно, с нормално количество вода, може би малко повече, както обикновено трябва при пиенето на хранителни добавки. Но дори въпреки това има някои хранителни добавки, които стават неприятно такова чувство, като че ли нещо стана в хранопровода и капсулата не може да слезе надолу. Не, тук няма такова нещо. Минават много бързо, много леко, тъй като това е продукт, чийто ефект се забелязва след определено време, т.е. ефекта на натрупването.
Мога да кажа повече след примерно седмица-две. Какъв е ефект от него? Надявам се наистина и в моя случай да има тези позитивни ефекти, които вече прочетах на много места. Така. Познахте ли този комплект? Един от най известните комплекти. 4 четки. Така, кутийка, четка, паста и интрадентална четка. Четкчица за междузъбните пространства, която е всъщност, не знам така ще бъде ли лесно да се види. Може би евентуално така. Тя е най-тъничката, който някога е ползвал такива чечци. Знае точно за какво говоря. Най-тънката, най-маничката, която лесно влиза в междузъбните пространства и изчиста превъзходно. Така. Четката е много красива. Надявам се, че е функционална, както вече прочетох в много от положителните и позитивни коментари и видеа. Слушах също така нейните мекички, блестящи и много впечатляващи косъмчета, за които се говори, че са покрити с злато. Не буквално с злато, но примерно има четки с сребърни иони. Нещо подобно. Не знам точно как биха го нарекли химиците и така нататък. Но да речем, че повлияно от има някакви златни частици, които всъщност спомагат за това четката да бъде чиста, да не се получават възпаления, да има подчертано антибактериално действие и ефект, но също така дизайна на самите косъмчета да позволява много леко, прецизно и задоволително изчистване на междузъбните пространства. Именно това беше наблегнато в анонса към тези продукти, че тази четка, за разлика от много други подобни, тя до толкова усъвършенствана, нейните власинки, че те без проблем влизат в междузъбните пространства и даже леко под венеца, там където по принцип ние трябва да чистим с зъбен душ или конци, тъй като се счита, че зъбният душ и конците могат да бъдат взаимозаменяеми до някаква степен, въпреки че ще ви кажа, че и двете са нужни. Не могат да бъдат взаимозаменяеми, освен ако вие нямате много време и разполагате само с зъбен душ, но както и да е. Така, ще пробвам с тази четка да видя дали наистина може да евентуално взаимозамени един от тях. Или душа зъбния, или по-скоро конците, които обаче понякога наистина, когато човек ги използва, леко травмират венците, защото се получава порязване някъде и така нататък. Затова се надявам, че тази четка наистина може да има ефекта на зъбен конец. Макар и да не е на 100%, това е ясно. Но поне за изчистването на плаката от видимите зони, надявам се наистина. Хубавите положителни коментари и особено когато са обективни, както примерно аз видях в продуктите от първото видео, първата поръчка, тези хубави и обективни, когато са обективни коментари, наистина насочват човека към едно правилно решение за покупката на този или онзи продукт. Така че наистина е много важно да се споделя впечатлението от всеки един продукт, който ние сме използвали. По принцип аз не обичам видеа, в които хората с някаква такава наиграна екзалтираност говорят за даден продукт. Аз обичам
да чуя едно сериозно видео, в което наистина да ми кажат за и против даден продукт. И то продукт, който вече е бил използван много пъти от даден човек. Да, такива видеа относно продукти на Atomy има. И това, което аз вече казах за продукти от първото видео, аз потвърждавам, че това наистина е така, тъй като аз самата вече съм се убедила, че те действат по определен начин, по който аз казах. Така, този прекрасен комплект да оставим сега настрани. Следващият продукт, който аз взех, т.е. последния пети продукт, това е от линията Аделика. Балсамът за устни Lip Glow. По-точно, ако трябва буквално да четем, Atomy Adelika Lip Color Glow. Atomy Adelika блясък за устни. Корал. В случая аз взех корал. И вече го използвах. Много приятна, лека гилза. Красива. Цветът е много приятен, но за съжаление не е толкова наситен, тъй като това е само блясък за устни, който придава съответния нюанс. Много бих била щастлива, ако Atomy създаде същото червило с същия този цвят и разбира се интензитет, който да оставя този цвят на устните. Би било прекрасно. Какво мога да кажа за този продукт? Той има ефекта на увлажняване. Дава един естествен натурален блясък от типа на балсамите с кокосово масло. Няма там няма светлоотражаващи частички, няма други такива перлени частички или декоративни добавки, които да придават блясък по изкуствен начин. Това е по-скоро един блясък, който е много естествен, много приятен. Усещането върху устните е много приятно. Няма усещане за нещо да залепят. Устните да се залепят помежду си и да залепят също така, да се залепят разни неща по тях, примерно косата, нали. Нищо такова. Изключително приятен продукт. Ефекта, блясъка, който придава, изключително красив. Някак си озарява, знаете, приятно така променя цялостното впечатление за вашето лице. Естествен натурален блясък, за една наистина красива усмивка и оттенъка е много лек, много натурален и много равномерно се получава. Има някои балсами за устни, които остават неравномерно пигмент. Не, всичко тук е много хубаво. Даже, знаете, напомня ми на блясъка за устни на Dior. Ние всички знаем, че в Колмар се произвежда и Dior, но по качество, по усещане ми напомня Dior и все пак е една идея по-добър от Dior. Казах го. Наистина е по-добър от Dior. Аз съм взимала блясък за устни на Dior. При Dior цветът е малко по-такъв изкуствен и после малко по-престорен такъв цвят. От типа на тези химическите балсами за устни, като балсам за устни, но от тези, които оставят един по-силен цвят, който после малко по-трудно се сваля. Визирам балсама за устни на Dior с тази розова, млечно-розова, полупрозрачна капачка. И по-специално розовия и оранжевия. Те, мисля, че още са два като разновидности. Точно тези. Усещането е същото, но тук качеството е много по-добро. Честно ви казвам, сега някой ще каже, хайде Dior, къде е Dior, къде е Atomy? Ами добре, можем да кажем, примерно, че Atomy е много близко до Dior, но за корейската козметика, за Южна Корея. Аз просто имам база за сравнение и затова правя това сравнение. И затова го казвам така, както го виждам. На базата на моите впечатления и опит. Така, един много достоен продукт, който
Аз, например, не съжалявам, че взех, защото отговаря на моите очаквания и като усещане, и като оттенък, цвят, като натуралност, като въобще всичко. Наистина, много хубаво. И така, благодаря, че бяхте с мен. Надявам се това видео да не е станало много дълго. Аз не умея да правя много кратки видеа, винаги се получават дълги, защото винаги имам нещо да кажа, да покажа. Обичам да мотивирам, обичам да не просто да казвам, показвам, но и да доказвам. В смисъл такъв, че даденото впечатление трябва да бъде подкрепено с достатъчно аргументи. Примерно, защо човек харесва или не харесва нещо. И аз считам, че едно такова впечатление, споделено по един такъв начин, има много повече стойност, отколкото едно кратко видео, което просто нещо представя. Аз считам, че детайлите са много важни и ако ние говорим за тях, ако аргументираме и казваме защо така, защо ми харесва, защо не ми харесва. Ако ние правим всичко това, това би било в много пъти повече полезно, отколкото просто едно видеопрезентация. Знам, че дълбоко в себе си всеки един човек е съгласен с това твърдение. Поне аз самата съм дошла до това твърдение след много видеа и след много разочарование в някои козметични продукти. И така, както се казва, не просто да кажем, да покажем, но и да аргументираме своето мнение. Защо така считаме? И то на основата на една реална опитност. Ползването на даден продукт, ефекта след определено време и ефекта след още повече време, когато сме се върнали отново към дадения продукт. Но това вече са други детайли, които също са важни. Благодаря ви, че бяхте с това видео. Надявам се споделените от мен впечатления наистина да са ви дали един разумен, аргументиран отговор на въпроси, които евентуално до момента на показването на тези продукти или до личното им закупуване от вас, вие сте имали. Или може би в момента искате да купите някой от тях, но все още мислите да взема ли, да не взема ли. Аз бях така в началото с Atomic. И да, когато искаме да купим нещо, но не сме сигурни, ние търсим източници на информация. Надявам се в този контекст на мисли моите видеа да са ви полезни и да ви дават тази информация, от която вие се нуждаете. Благодаря ви за вниманието, всичко най-хубаво и бъдете красиви с Atomic.